И всъщност те най-отдавна правят екскурзии в България. А направо ще речи за първото място министър Гвоздев. Всъщност, както казах, Лъки Банско прави ретрит преди тази дума да стане модерна, но въпреки това те го правят по същия добър начин и по същия устойчив начин, както когато започнаха да го правят. Гордост е, че имаме такива места, гордост е за това, че предлагаме такива качествени услуги и какво повече да кажа. Пожелавам им здраве, упоритост, воля, за да продължат все така и да имат винаги посетители, които все повече и повече, все по-често да се връщат при вас. Така че благодаря за това, което Лъки Банско прави за качеството на българският туристически продукт. Благодаря. Ана Асе и успех на изборите. Щом се решила на тази, как да кажа, на това приключение, успех на изборите. Госпожо Георгиева, благодаря първо за наградата, благодаря и на Миро, с който работи много добре, който е наш гост. Всъщност тази награда е доказателство за устойчивостта на бранда Лъки Банско в това да постига 5-звезден, висококатегориен, целогодишен продукт. Защото всъщност ние сме едни от малките хотели, които са много добре установени на пазар Банско, които работим целогодишно и работим именно чрез нашите ретрит програми за установяване на бранда България на 4 сезона. Така че всъщност това е награда за целия екип, който не е малък дори в последните сезони, които се действат за всичко това. Благодаря ви.